Запалих се по бокса, 5-ти клас бях. Значи, много се биех в училище и един познат ме заведе съвсем случайно тук в залата. Тогава насам съм постоянно тук. Не съм очаквал, че така ще ме грабне бокса. Много ми хареса и така се превърнах в състезател и същевременно стана моя професия. Разликата между аматьорския и професионалния бокс е огромна. Тук става въпрос за едно голямо шоу, за една по-голяма подготовка и точно концентриране върху един основен мач. Този пояс ми е първият пояс. С него играх с Захари Мутавчиев и го отказах в 6-тия рунд. Интерконтиненталния пояс, който в 10 рундов матч победих Юрис Борейко. С този пояс направих защита срещу Рубен Диас Силва, който е от Уругвай. 10 рундов матч, по точки се наложих от него. Имам шанс, че не го нокаутирах по-рано. Най-силното му качество на Рибчев е психиката. Много желязна шампионска психика има. Отделно тренира много постоянно, редовно, дори и в неделя, без почивка. Като дойде за първи път в залата, нямаше надежда да стане голям. Доведе един приятел, имел близо също. Но беше първият локомотивец. След като възродихме 20 години, беше прекъснат съществуването на боксов Локомотив. И започнахме работа малко по малко, научи се и лицеви опори да прави, набирания, научи се и ударите. Участва 1-2 години по състезания на момчетата, нямаше големи успехи. После при младшата възраст започна шампионските му титли. При мъжете служи в ЦСК, после още една година игра за тях, спортната академия завърши, 5 години игра и за тях. При нас отстъпих му треньорското си място, да започне треньор и същевременно са готви за професионални мачове. Раз, два, три, четири, опитай да идва цели пак от цели. Раз, два, три, четири, краката да върнат. Раз, два, три, четири. Моите виждания за напред са да играя за европейски титул и големите ми надежди е да спечеля и след това следва и световна титул. Значи голямата ми цел е световната титул. Независимост от коя от 4 федерации, аз ще имам.